Здравейте, хора! Сега ще ви покажа един трик с двата жокера и едно тесте. Така, жокерите ще ги поместя за малко, те ще ми трябва след малко. И размешваме тестето. Ето, ще размешваме така. Абсолютно няма никакво значение. Сега ще изберем една карта, тройка пика. И ще я заровим някъде в тестето. Нали? Сега идва време и на... идва ред и на двата жокера. Ето ги, няма нищо залепено по тях. Ще ги сложа върху тестето. Ето ги. И мъжкам някъде. Така. Двата жокера уловяват една карта. Това е точно вашата тройка пика. Сега да преминем към разкритието на трика. Ето го и разкритието. Така. Наистина, тестето, колкото и да е мешано, няма значение. И ви трябва двата жокера. Ето, колкото искате да размежете, ето и така. Така. Тук, сега каните зрител да си избере една карта. Ето тази, например. Асо, каро. Слагате една отгоре. Ще обърна след да ви е по-лесно да видите. Фащате ето така тестето с безимения и средния. И палеца от тази страна. Малешката може ето да я държите. С този пръст взимате една трета от купчинката и я премествате в другата си ръка. Имате още малко, още малко, още малко и така. Накрая пускате. Но, ето, сложите тази купчинка първата, слагате малкия пръст, за да се получи, това е наречено пинки брейк. Ето, и вие сте спрели точно на асака. След това фащате пак така се научите разтепате, взимате горната част, обръщате и цепите. Всъщност защото пак остава отгоре. Така, след като сте направили това вече, зрителят се уверил, че някъде сте загубили картата му, разсейвате вниманието с двата жокера. Показвате ги. Докато разсейвате, будете първата карта, в нашия случай асака, и слагате малешката. Това разсейва докато разсейвате вниманието на зрителя. Слагате си малешката просто. Сега взимате двата жокера и тук държите с малешката. Може да заглавите да не се види и взимате трите карти. Три карти ще обърна сега. Ето тези три карти, но той си мисли, че взимате само двата жокера. Така. Сега взимате само най-горния жокер, като държите по същия начин. Държите. И слагате това така отгоре. После го съединявате. И някой зрител да ви каже стоп. Например, тук казвате и държите двата жокера и казвате, ето, двата жокера са уловили една карта. От тази карта е точно асо каро. Надявам се да съм ви била полезна. Ако е така, харесайте.
и чао!